този брой на ArtStream. Художникът Матей Матеев и неговите размисли за цветовете, природата и бъдещето. Божествени частици – новата поетична книга на Станислава Станоева. Утопия – концептуална и многопластова изложба на Лора Пармакова. Художникът Матей Матеев изпълни 2020 година с поредица от свои многолики изяви. В самото начало на годината, след близо 4 годишно затишие, той блесна с две изложби в непосредствена последователност в Пловдивската галерия Резонанс, Момически Тара и Ябълката и след това. През ноември и декември затваря серията с поетична, ярка и провокираща много нива на размисли и усещания изложба в галерия Възраждане на прага на стария Пловдив. Изложба, която подготвя повече от година в високото си ателие на брега на река Марица. Вземах го тук, защото като видях този пейзаж, се предавах направо. Всичко е пред мене, реката, любимата ми река, дето и рибите поименно ги познавам, живея точно среща. Между тия два хълма, това са като едни тракийски гърди, които направо енергията от Родопите влиза вътре. Ето, погледни го, какво чудо е. И цялото Родопи до Момина скала оттатък, над това виждам, над Сеноглед. А пък нататък към Белово. Тая година наистина е много, много работа, но аз работя постоянно. Друго не мога да правя и не искам. И в общи линии тя се явява втората, защото първата, нали, разделихме на две. Ето е тук Ябълката и след нея, преди нея беше Момически Тара. Основното на Стела, дето работихме с нея много успешно тук и просто ние добри приятели. Приятелство интелектуално се получи и творческо. Преди две години в Белозем, както знаем, правят едни чудесни празници музикални. И там в храма, католическия храм, видях едни от изпълнителите, а това бяха наши студенти от АМТИ, една група, която бяха под ръководството на професор Стела Динкова. Преди да започнат да свират, Стела направи един жест с ръката си. Просто направи един жест и за мен този жест, съвършен жест, тя взе от въздуха музиката. Цялата изложба се казва „Какво направих?“ Аз обичам да се закачвам със себе си. Ето, нали, какво направих, се казва. И тя се късва от цялата изложба. Тя се казва, този артист, нали, който някъде може би има нещо от мене, рисува и вика, какво направих, нали, и така. В изложбата има една картина, тази горе, която Матю се е нарисувал, как се е хванал за главата. И се пита, какво направих? И изложбата се казва, какво направих? В смисъла може да бъде различен. В смисъл, изложих ли се или напротив, направих нещо много хубаво. Еми, в случая Матю е направил нещо много добро. Тази последната, тя ще бъде в изложбата, отстрани, тъй като това, което ще заснемаме сега, е друго. Това са ми други работи тук, които не са показвани по изложба въобще. Мои лични неща, яростният експресионист, както казват, нали, че отивам към експресионизъм. Не съм се учил това без да искам отивам на там. Сменям техники, сменям материал. Любопитен съм. Няма време. И колкото мога да го усета, да го преживея. Аз съм буквално винаги благодарен, че имам чудесно семейство и деца, които Тони Калоян ми помагат, Ирина е зад гърба ми, внуците ми всичките ме разбират. Просто е чудесно това, че сме сглобени така и ми дават възможност, нали, да,
да не правя материални неща, да не, кола няма, вила няма, но има дух и всички тия работи са и за тях, и за, въобще за България. Това са български картини, те не са други. Тя изложба е такава. Друга е. Ще почне ни пера тук, защото са. Те стават и триптих, а са и индивидуално. Той е индивидуален боец, докато това е триптих. Те ще бъдат сложени. Ето го, това е триптих. Бях в Узбекистан миналата година, в Тимур, музолея. С физики, то беше празник наш християнски, влизайки в самия музей, в двора, там намерих едно бело перо, то всичко мраморно долу, хора, много извиняваш, едно бело перо на гълъб. И после то ми казаха, че Богородичен празник, около България, колежката, която беше, тя ми каза, бе, знаеш, казаха ми, че празника на ни е там, и вика, това си е направо от ангела перото бялото, и оттам тръгнах, когато дойдоха те тук, си позволих пък, аз едно малко перо да им дам на техните представители, като дойдоха след няколко месеца тук, да им подаря едно бяло перо, те пък да се го носят от нас натам. И оттам тръгна тази серия за перото. Много рядко в една изложба могат да се поберат толкова много емоции, толкова много и слово, бих казала. Защото ушким цветя. Обикновени цветя, макове, пера, глухарчета. Но всяка картина е заредена с много енергия и разказва своята история, която е различна от другите истории. Всяко цвете носи съдбата си, носи емоцията си. И Матю е направил нещо просто непостижимо. Цветята да говорят като хора. Представяш ли си изпразнено, издухано глухарче какво е? То е изключително разумно нещо. Защо? Ами защото това малко нежно нещо, като го духне вятъра, тия малки семенца на километри ги разнася и пуска. Колко е мъдро, нали? И той е боец. И перото е боец. Тези са исторически, не само за мене, за България и не само това. Те са изключително, вижте каква драма, драматично и енергично. 21 юни 13-та година. Кукуш. Целият опожарен. Рода ми е оттам. Моя род по страна мама, Кукуш. След това Солон, баба ми Василка там се ражда. Но 21 юни е опожарен Кукуш. Тези макове, Елена Диварова казва, че са като юмруци. Не знам дали са юмруци, но Но е много, много драматична картина, много обичам, лична. Изпращане съм е кръстил. Те ще добият, нали, вече музей, галерия, вид. А кой ми добита? Но от мъчетата. От мъчетата, къде, как ги правиш? Вързо ли ги правиш? Ми прави и отрас, разбира се. Почвам да ги повтарям за тлачо. Ще скъса и ги късам. И почвам друго. Отрас ги правя, но ги правя бързо, но ги правя 50 години плюс това бързо време. Разбира се. Така че ги правя 50 години и повече. Има и много ярост, тези изгорели слънчогледи, които са като, как да го обясня, като след война. Мато и затова е помислил, какво би се получило след една война, какво би се получило след един коронавирус, ако не може да го озъпти света. Макове. Почна да правя от много отдавна, от 69-та, татко като си отиде. Той обичаше много макове. Има една работа, която е посветена на него,
защото юни 13 си отиде, 69-та, но и тогава аз от София бях и се връщах, нивите бяха смакове. Отделно колко странна живопис. Да, маковите са червени, да, слънчогледите са изгоряли. Но във всъщност това е и една приказка, която цветята поднасят на зрителите. И дай Боже всеки зрител да успее да открие историята на цветето, да открие защо това цвете е нарисувано, какво иска майто да каже с тези земни красоти, че може би ние унищожаваме природата, че може би вече не обръщаме внимание на цветята. Това ли иска да покаже майто? Сигурно. Защото той е много социален човек, човек с много отговорност към себе си, към хората, към света. И нищо чудно за всяка картина да съкрие една притча. Ето една иносказателна изложба, която си заслужава да се разгледа много внимателно. Станислава Станоева, своеобразна и наложила стила си авторка на поезия, започнала лирическото си формиране в кръга на незабравимия Добромир Тонев. Автор е на стихосбирките «Смъртта на палача», «Полет в камъка», «Градове и други острови», «Теория на всичко», «Форми на живот». Има множество публикации в литературни издания, както и десетки награди от национални и международни поетични конкурси. Живее и работи в Пловдив, обича да пътува по света, а понякога и извън него, както прави в новата си поетична книга, озаглавена «Божествени частици». Предишна твоя книга се казваше «Теория на всичко», сега «Божествени частици». Физиката и поезията се оказаха в необичайна симбиоза в последно време, май. Да, особено за мен. Аз по принцип съм казвала, че физиката е най-божествената, най-поетичната наука и хиляди вдъхновения ми е давала тя. По принцип аз много обичам и физиката като наука и така любителски се занимавам с физика, чета много неща за происхода на Вселената. Така че самото заглавие и самите заглавия са, много така ми пасват на нещата, които са вътре в самите книги. И за това всъщност е тази симбиоза. Но няма да открием Хиггс бозони, ще открием други божествени частици, нали? Да, разбира се. Божествените частици са някакъв символ, нали, дори на самите стихотворения, дори на самото творчество, на самия човек, на всичко, което се случва така хубаво около нас. Мисля, че са символ на това. Тази книга беше решена да я сглобя някакси много набързо, макар че имах много готови стихотворения, понеже моята майка почина, светло и небе, и някакси една част от тази книга е с цикъл посветен на нея. Самата книга цялата е посветена на майка ми, нали? Но тъй като вярвам, нали, че душата е нетленна, искам тези вибрации, които има книгата, да стигнат до там, където е тя в момента. И тя да ги усети, да ги прочете. И разбира се, смъртта като част от живота, нали? Всичко е един голям кръговрат, неизбежен, така да се каже. Затова не искам да е някаква много тъжна или мрачна книга. Тя е светла, добра книга, бих казала. Добра като характер.
три цикъла, малки космоси. Това е така по-актуалната част от книгата. Хляб и корени, това е по-скоро посветено на някакви мои спомени, свързани с моето детство, с моето семейство, с всичко това, което всеки е изживял, нали? И последната част се казва История на тъгата, която всъщност е така изцяло посветена на моята майка. Пандемия. Тези празни градове, спусти улици, тъжни площади, спотени, смълчени навсякъде. За какво са бляскавите ви одеяния? Музеите, фасадите, паважите. Някой е изтрил хората, някой ги е превърнал в страх, в небожествена частица мрак, с маски и ръкавици, дезинфекцирани до изчезване, отдалечени от светлинни години от себе си, непрегърнати, недокоснати, сами като тъмна материя, летяща през собствения си космос. Предполагаш ли, че когато излезе книгата, отново ще сме в такава ситуация? Ами не, да ви кажа честно, вярвах, че нещата ще тръгнат в по-така оптимистична посока. Първата вълна малко ме стресира лично мен, може би всички останали. Сега някак като че ли свикнахме, колкото и така нелепо да звучи, с това да се пазим, да се дистанцираме, да се самоизолираме. Не е търсено по някакъв начин. Беше просто отклик на това, което чувствах, нали, тогава, когато наистина бях изплашена. Не, че сега не съм изплашена. Просто тогава беше за първи път, така да се каже. И то рефлектира в това, че човек, нали, винаги е сам, но въпреки това той си създава една илюзия, че е едно социално животно. И сега в един момент тези илюзии ни бяха отнети и ние пак останахме самички. Оформлението, така лично на мен книгата много ми харесва. Дело е оформлението на един от най-добрите оформители в България, Христо Гочев, който е пълен професионалист, разбира си работата. Издателството е Ерго. Също големи професионалисти, те много държат на качествените книги, които издават, им предвид като не само като външен вид, но и като съдържание. Редактор е Иво Рафаилов, един блестящ също и оформител, и поет, и редактор, който така много финно шлифова нещата, ненатрапчиво и тактично. За книгата са казали няколко думи Кирана Ангелова и Николай Бойков. Те са тук в едното крилце на книгата и много ми харесват. Иначе така стана наистина една много красива книга и добра, разбира се. Веднъж той ми каза: всички мъртви са звезди и ни гледат отгоре. Отгоре е земно понятие, отговорих. Всички звезди са навсякъде и ние от звезди сме направени. В една звездна нощ погледнах небето и видях милиони лица как се взират към нас. И тогава чух как Вселената от любов и тъга се разширява. По-добре е да гледаме звездите, отколкото да си гледаме в краката. Аз имам така любимо място, една тераса от моята къща, от която се открива един прекрасен изглед към нощното небе, и много често гледам звездите и така дават ми вдъхновение по някакъв начин. А пък и звездите са нещо, ние също сме направени от звезди, от звезден прах, земята върху която живеем е звезда, така че всичко на този свят е звездно, общо взето.
Лора Пармакова е родена през 1982 година, млад човек. И по едно съвпадение, точно през тази година, аз започнах да създавам моите творби от нишки, така наречения Fiber Art. Точно в тази година и започнаха и моите международни участия, участия в общи самостоятелни изложби. Fiber Art е свързано с нишката, с струната, с вибрацията на нишката и на струната и от различни материали. И както виждаме, и Лора тук използва точно тези нишки, за да направи една граница между нашето съвремие и тази утопия, т.е. идеален свят, който ние си представяме. Тази красива дума, ефемерна утопия, нали, вие знаете, произхожда от трактата на философа-хуманист Томас Мор, още от 1516 година и продължава своето развитие във времето, както и сега вече в изложбата на Лора Пармакова, в която тя иска да представи едно съвършено бъдеще, даже розово бъдеще, така да се каже. Вие виждате и тези нюанси в нейните произведения, в които тя използва различни материали, като започнем от маслени бои, акрил, месинг, най-различни нишки, текстил, креда, въглен, молив и най-вече восък, който стои в основата на тези землисти нюанси, които ние усещаме и дават нашата представа за съвремието ни, което е едно по-тежко, по-трудно. Лора е учила в ателието на професор Ангел Станев и на професор Станислав Памукчиев, които също са правили изложба в тази галерия. Това са едни много специални артисти, които по особен начин вдъхват своята креативност, своето мислене на своите студенти. И аз много пъти съм работила с тези автори, даже съм ги представила и в Матера. И така Лора във времето, въпреки че не е правила самостоятелни изложби в галерия Резонанс, имаше възможност да се включи в много мои кураторски проекти. Първият от нейните участия беше точно работата, която е, виждате до видеото. Това е първата работа, която дава началото на тази експозиция, но това беше и работа, която участваше в мой кураторски проект «Усещане за». И тя го беше нарекла «Усещане за Хикс». Другата, която работа също искам да обърна внимание на нея, е тази, която е на питолинието. Моя стремеж към струната, към тая вибрация, като че ли това е някаква арфа, това питолиние на резонанса по много успешен начин се вписа в работата на Лора, която тя е положила в началото на галерията. Артистите са хората, които дават визията за бъдеще и ние трябва да държим на това изкуство, защото изкуството е нещото, което ни свързва с утопичното място, нашето място във времето и в пространството, което ни дава по-добрите перспективи и по-доброто усещане в нашето съвремие, пък така да се каже. И по този начин зрителят, който ще дойде и ще види тази изложба, има възможност да се докосне до по-добрите вибрации, до това, което е хуманното, до идеала за съвършенство. И не случайно ателието на Ангел Станев, в който Лора е учила, са го наричали ателието на поетите. Защото ние в тази изложба, както и във всички други авторски работи на учениците на Ангел Станев, аз забелязвам една поетичност, която не е точно характерна за младото поколение художници, но ето, че има и такива млади артисти и аз винаги в стремежа си съм се опитвала да ги представям в галерия Резонанс.